Здравей, аз съм Руми, това е тренировка за горна част на тялото. Ще тренираме ръцете, раменете, гърдите и гърба. Използвам два комплекта гири, големия ми е 2 по 5 кг, за големите мускулни групи, като гърди и гръб, а за малки мускулни групи, рамене, бицепс и трицепс, използвам 2 гири по 3 кг. Аз съм добре разгряла, няма да снимам това, разгрей в моя канал на видео за разгряване и започваме заедно. 40 секунди работим силово, упражнение 20 секунди е кардио, като скачаме по върховете на квадрат. И след това обратно. Хайде разгрей и започваме заедно. Първото упражнение е ренегатско гребане. По-лесният вариант е от колене с прав гръб. Хайде, започваме. Тук целта е да не движим таза. Тоест опитваме се да стегнем силно корема, така че дупето да не се помръдва и корема да сочи към пода. Здраво стягаме корема. Работим корем, гръб, рамене и гърдите. Стабилизират. Стигни корема здраво. Здраво стягай корема, така че таза да не помръдва, да не се върчи. Може и от колена да се изпълнява. Прав гръб. Дупето ни виси надолу. Стигни корема. Последно. И хайде подскочим. Отново. В двете посоки. Вземаме малкия комплект гири и започваме бицепсово сгъване. Повдигаме нагоре, разтваряме и връщаме без инерция. Контролираме. Раменете са надолу. Не повдигай рамене, раменете надолу. Лактите са до тялото. Ето тук, лакти до тялото, не встрани. Стягаш корема. Корема стабилизира. Ако повдигаш рамене, се опитваш да компенсираш и е грешно. Оставяме гирите и хайде подскоци. Вземаме малките гири. Ще ни трябва само едната гира. Едната длан е на пода. С другата правим китбек. И поставяме предмишницата на пода. Може да се изпълнява и само така по-лесен вариант. Но да синхронизираме. Така е по-трудно. Гърба е прав, не се изгърбвай. Издишаш и стягаш корема. Не се изгърбваш. Последно. Хайде готов за квадрати. Последен квадрат. И на земята спаркираме в лява ръка. Започваме. Прав гръб. Стигни корема. Може да се изпълнява и само така. Гледна точка на трицепса даже е по-добре. Но искаме да добавим и координация. Да развиваме и нервната система и мозъка. Стигни корема. Корема е стегнат изометрично. Стигни корема. Стягай корема, изометрично е стегнат корема. Още едно е край. Край. Малките гири няма да ни трябват. Хайде да подскочи квадрат. Лягаме на пода. Вземаме гирите за пуловър. Кръста е на пода. И хайде назад. И тук с корема. Издърпваме. Кръста е на пода. Ако долната част на гърба кръста не е на пода, повдигни леко опашната кост нагоре, за да легне. Много е важно кръста на пода.
в това движение, спреш дали, че стягаш корема и дърпаш с корема. С корема дръпни. Сега издишай, с корема го дръпни. Сега стягаш, издишаш. Стягаш корема, издишаш. Последно. Изправяме се и хайде последни квадрати. Страхотна тренировка за гърдна част се получи, комбинирана с кардио. За максимален ефект се читая с другите ми тренировки от моя канал, като се абонираш за моя безплатен фитнес календар на моя вебсайт, ще разбереш как. Чао и да разпотегнеш след тренировка!